стратегии, които започна с инициативата под мотото „Есенни листа с послания за безопасност и отговорност на пътя“. Ученици изработиха листа от хартия, в които написаха своите лични послания и призиви за внимание и толерантност на пътя. Защото безопасността е отговорност за всички пешеходци, велосипедисти. Безопасността на пътя започва от нашето собствено поведение. Дай път на разума, не на високата скорост. Карай разумно, някой те обича. Пази себе си и другите. Някой те чака у дома.